На кои служби? Да. Ами, какво да ви кажа? Значи аз, миналия път интервюта бяха много важни за мен. И аз много ви благодаря за това, защото... Хайде да ти извинявай. Да. И... Някакси... Чувствам те и близък вече. Да. Ами, цялата работа, Георги, е такава, че нещата се развиха в моя живот по много особен начин. И аз трябваше да покажа така наречената моята съдба на българския народ, да разберат истината, не само за мен, а за всички останали, които са потърпевши от терористични действия на съветското КГБ и невероятните престъпления, извършени не само на територията на България от съветското КГБ, но и от съветските служби на територия на Съединените щати. Аз като единствен, който останал жив, тогава успях да покажа някои неща, че аз съм отровен с особено опасно оръжие за масово унищожение от агента Анна Львовна Килимник, или името, като тя ползва в щатите, се нарича Ана Мей Алексис. Нека покажем илюстрации 3-4 една след друга, ако обичат. Колегите, те продължи, ако обичаш. Да, и фактически тя е агента, който ме запознава тук в България чрез голяма разработка на КГБ през 1986 година. Те ме запознават с нея, агента на КГБ. Аз съм предварително определен като жертва. Тя идва тук в България, се среща с нейния баща, тази форма, който е американски гражданин, съветски евреин, естествено. Нека покажете и първа илюстрация, ако обичате. Да? И така или иначе, така се развиха събитията, че през това време аз не съм разбрал какво става около мен. Жената, която ме запозна, която дойде в политехниката, където работех, е също агент на КГБ. Номер 7 сега. Да? Жената, която дойде при мен тогава на времето, първа братовчетка на баща ми, се оказа, че тя е агент на КГБ, както и нейния съпруг. Нейното име, тя отдавна си замина от този свят, Ана Димитрова. А нейният съпруг Досия Димитров е бил ковчежник на Комунистическата партия. Тук у нас? Да, тук в България. Те са през 30-те години той е разполагал с огромни количества валута, който е помагал на службите на КГБ тогава на времето, се каза и по друг начин. НКВД. НКВД, да. И той е човека, който е извършил масови убийства, естествено. Той се хвали, че бил много добър с убийство с нощ, което никой не го арестува, никога нищо не е правено. Той, вероятно, той да е ликвидирал някои от несъгласни с комунистическата партия хора и те са изчезвали безследно, естествено. Тези двамата отиват да работят в домакинството. 15 години са работили в посолството в Москва, българското посолство, и може да се представите какви тайни са издавали. Значи това, всичките тия разкрити аз ги правя след като се откри отровата януари месец, 14-15 януари 2005 година тук в България. И аз тогава си казах, че аз ще направя всичко възможно, които пари имам в моя джоб. Ще ги хвърля, за да мога да разкрия кой, защо и по какъв повод ме отровил, тъй като аз нямам нищо общо с тях. Да отворя една скоба, само уважаеми зрители. Господин Благой Алексиев е изобретател с патенти в Штатите, което значи, че е притежавал милиони. Така, вече не. Да, вече не. Да. И става въпрос за вече не. Значи, КГБ откранаха всичко. Откранаха и моята идентификация, откранаха парите на корпорацията, всичко откранаха и... Твоята корпорация? Да, естествено. Аз съм създал, КГБ не е създал нищо. Да, но друго нещо, което искам да кажа сега, което миналия път не съм казал, че КГБ едновременно те използват моята личност и лични данни и данните на корпорацията и парят милиарди долари през Съединените щати, които се прехвърлят в офшорните зони. Ти си уведомил властите? Абсолютно. Аз съм уведомил властите и всичко това е докладвано навсякъде и сега дали те нищо не са направили, естествено, защото с тях нищо не се прави. Но, защо?
Сега, нека се върнем пак на другото защо. Добре. Защото КГБ и агент на КГБ на Съединените щати и територията на Съединените щати няма арестуван. И няма да има арестуван, тъй като агенти на КГБ са навсякъде в държавния апарат на Съединените щати и както и в България, естествено. Но те там са на много високо ниво. Започнаха около президента на всички нива. Имайте предвид, че във военната индустрия там всички контрактори или тези, които произвеждат малките части на големите оръжия, така да го наречеме, са всичките са агенти на КГБ. Всяко нещо, което се прави там във военна индустрия, първо отива в Кремъл и в другите съветници на Кремъл, да не кажем Израел. И всичко там нататък заминава абсолютно нищо. В Америка няма тайни. Агентите КГБ са навсякъде. И по тази причина това, което се е случва с мен на територията на щатите, никой нищо не е направил. Сега, понеже започна да говоря, нали, че от тук от България започва всичко, значи агента Ана, която пристига тук в България, тя пристига с туристическа виза. Тя там изсценират в Киев за 3 дни един брак, който въобще не съществува. С теб? Да, с мен, тъй като такъв брак не съществува по проста причина, че тя живее в Дарницкия район, пък бракът се сключва в друг район. Което по това време е било невъзможно. Абсолютно, както и България. Да. Извинявам се. И след това другия проблем, който се получава, е също времено тя не може да покаже никакъв развод. Тя въобще не е разведена. И също време тогава на времето нашия консул в Киев ми каза да много да внимава, защото това е много опасен човек. Нещо се движи около мен, което той не може да разбере. Той като обикновен българин ме предупреди. За съжаление, аз не съм обръщал внимание, нали, до такава степен, защото не ми е била работата и не съм предполагал, че тия хора до такава степен ще могат да стигнат, за да ме ликвидират с цел агент Ана да се прехвърли през България на територия на Съединените щати. Основната операция на КГБ в този етап, 86, 87, 88, 89 година, цялата тази подготовка, нали, за прехвърлянето на техния агент Ана Львов на Килимник на територия на щатите, аз съм от главния сателит, който използва. И нейното прехвърляне на територията на Съединените щати се осъществява чрез територията на Република България. Значи тя краде моята идентификация и на такова лични данни, създава така наречения брак, който не съществува, и тя идва в България до турист с нейната дъщеря. Аз точно тогава на време да кажа, че на мен дъщеря и тук не ми трябва. Ако тя иска да дойде да живее с мен тук в България, няма проблеми. Но тя доведе и дъщеря си тук. И на граница, когато пристигахме, беше много интересно. На границата ни посрещаха граничните служби на румънската граница на Русе. И имаше 3 цивилни, един от който извика: вие най-после пристигнахте. Това за какво и говори господин? Да, че са чакали. Чакали са, било им е известно. И на тукашните служби. Естествено. Да. Сега, другото нещо, което тогава също така ми направи впечатление, че абсолютно българските служби знали всичко. Естествено, държавна сигурност е по тотален контрол на КГБ и те... И до ден днешен? И до ден днешен. Абсолютно. Ако някой се опитва да каже, че българските служби са независими от съветските, от които и да е, това е абсолютна глупост. Другото нещо, което е, че в даден момент, нали, пак се връща малко на сегашния етап, през 2010 година ДАНС ми казаха: господин Алексей, твоята жена е агент на КГБ, на украинското и руското КГБ. Ами аз това го знам, без да ми го казват. Но както и да е, въпросът е следният, че аз за българските служби сега няма да се насочвам, защото не ме интересува. Аз се насочвам преди всичко към това, което става в Съединените щати и какво са извършили с мен. Значи тогава, след като те ме крадат, нали, всичко около мен, даже тук, ако може да покажете един документ, който е много важен, илюстрация номер 7,
Писмото на посолството. Да, писмо на посолството в Съединените щати. От Съединените щати пристига петиция на нейния баща, който се казва Лев Елов. Той изпраща петиция и пише, че неговата дъщеря се казва Ана Келимник-Алексиева. Няма такова име. Алексиева. Първо, никой не е дал такова име и няма такъв документ. Значи, след това, това е един от основните методи как да се прехвърли агента с легендата, че той идва в България. Другото нещо, тя върви със съветски паспорт. Легендата, че тя е жена за българин или легендата, че тя идва от България, създава впечатление, че тя е българка. Да. Аз четох един много интересен имейл, който попадна в моите ръце, случайно не изтрит от агента на КГБ 2005 година, от компютъра на ФАРО корпорацията, в който тя пише до АНС, до емиграционните служби, че нейното име е Ана Львовна Келимник Алексиев. И тя пише, че моята страна на оригин е България. Нямата въргава държава България. България, да. Да. Същия случай го има и с един агент, който беше арестуван 2010 година, агент на КГБ, който идва от Перу в Нью Йорк. Те ги арестуваха там 15, другите избягаха. Той същия пристига от Перу и каза, че той е гражданин на Перу, той е роден там, обаче, за съжаление, гражданин от Перу не може да говори испански, смесено с руски и преди всичко руска реч. И те го разкриват, естествено. Както с Ана Чапман и, нали, помните, и всички тези 15 други бяха арестувани, трябваше да има дела. Техните адвокати бяха всички съветски евреи, естествено, от червената мафия. И много бързо след това израелският гражданин Хенри Кисинджер взе самолетчето и ги закара и ги предаде в ръцете на президента Путин. Да кажем, че неговия псевдоним в съветското КГБ е агент Бор. И това мога да го докажа. Има книги в Съединените щати. На Хенри Кисинджер, да. И така се получава, че при цялата тази история с какво се е случило с мен, е това, че тя